Здравейте, казвам се Питър Джозеф и добре дошли в въведение в ресурсно базирана икономика. Целта на тази кратка презентация е да очертая основната теза, произлизаща от този нов икономически модел, който се базира не на движението на пари, а на интелигентното управление на земните ресурси, взимайки за модел физическия свят, като най-ефикасен, стратегически и устойчив метод, който разрешава нуждите на всички хора на света. В днешно време, решенията, касаещи обществото, са предимно отговорност на индивиди или групи в сферата на политиката и бизнеса. Всъщност, точно политиката и бизнесът са групите, управляващи социалния ред, такъв какъвто го познаваме. И както ни показва историята, когато нещо върви на определено социално ниво, тенденцията на една група или подгрупа е просто да обвини другата за това. Левицата ще обвини десницата, консерваторите, либералите, новата администрация ще обвини старата и така нататък. Но почти никой не разглежда основата на самите социални взаимодействия. Повечето хора ги възприемат като даденост. С други думи, културата изглежда да приема безусловно обществено-икономическия строй и политиката и бизнеса се смятат за естествени човешки положения. Дори в свят с нарастваща безработица, бедност, психически заболявания, наркомания, изчерпване на ресурсите, глобален опадък на околната среда, тенденция към насилие и войни, систематично глобално задлъжняване, ускоряваща се инфлация, промяна в климата и много други социални и екологични проблеми, прекалено много за назоваване, все още преобладава отказът да се проумее, че може би самата социо-икономическа система е причината. Ами ако самата игра, на която си играем, всъщност е проблемът, ами ако самата същност на институциите и методите на нашето време всъщност създават и насърчават определени тенденции на поведение, които са, накратко казано, неустойчиви и унищожителни, а ние въобще не си даваме сметка. С течение на времето, нарастващото натрупване на човешки познания е довело до превъзмогването на множество суеверия и доказано неефективни социални основи. Бавно, но сигурно навлизаме в истинска епоха на разума, която признава естествените природни закони, директно доказани физически, от които този метод на разсъждаване, наречен научния, ни позволява да извличаме практични изводи за нашето поведение, осигурявайки осъзнаеми резултати, ако е правилно приложен, разбира се. Този научен метод е основата на изобилието от технологии навсякъде. От самолетостроенето до медицината, да чак дори до схващанията ни за Вселената. Накратко казано, науката е метод за разбиране на света и нас самите, доближавайки ни възможно най-близко до истинската реалност. Разбира се, всички осъзнаваме очевидните плодове и ползи от този метод на разсъждаване. Обаче все още има една среда практически незасегната от научния начин на мислене. Обществения ни строй. В тази сфера като че ли сме заседнали в времето, използваме традиционни методи, които вече са доказано непрактични. Например, предоставяме диктаториални правомощия на политици и партии под предлога за така наречената демокрация. Политици без всякаква подготовка или обучение по техническите въпроси на обществената организация. В свят, в който на всеки 5 секунди едно дете ненужно умира от недоимък и лишение, много хора се обръщат към правителствата си за решения. Без дори да осъзнават техническата реалност, че изхранването и грижата за хората по света не са политически въпроси, а технически, разрешими чрез управление и разпределение на ресурсите и интелигентното и стратегическо прилагане на технологиите. В този смисъл съществуват така наречените корпорации или фирми, които свободно имат претенции да притежават ограничените природни ресурси на Земята. Ресурси, от които всички сме зависими. Те използват тези ресурси за облагата на ограничен кръг хора, чрез система основана на личния интерес, наречена свободен пазар. Всъщност, ако теглиме чертата, съобщението на тази система е много ясно. Или се приобщавате към тази игра на експлоатиране и личен интерес, или просто не заслужавате правото на живот.
Едва ли не трябва да си извоювате правото на живот, което, разбира се, за пробудените хора е псевдототалитарен строй с цел поддържане на обществената иерархия. И въпреки всичко, тази нечовечност си трае незабелязана, тъй като е вградена в нас. Раждаме се в тази система и сме склонени да мислим, че е естествен факт, че просто такъв е живота. Точно както ако преди векове сте били родени роби в робовладелско общество, и тъй като въобще дори не сте чували за свободата, сигурно сте щели да вярвате, че да си роб е нещо нормално, все едно, че е естественият ред на природата. И ако към това прибавим факта, че при паричната ни система, основана изрично на задлъжняването, което повече хора не знаят, че математически гарантира една социална подгрупа винаги да бъде в недоимък, проглеждаме, че чисто и просто живеем в напреднала версия на феодализма. Технически невъзможно е нуждите на всички да бъдат задоволени в този строй. В икономическата игра на експлоатиране просто не е заложено да позволи всички да просперират. Това е система на победи или загуби, която не взема на предвид състоянието на природата и техническите ни възможности. Накратко казано, икономическата ни система е изцяло отделена от природните процеси на физическия свят, нещо, което би довело само до повече проблеми, ако не загърбим тези остаряли вярвания, порядки и практики. Така че нека сега да стъпим една голяма крачка назад извън всичко, което ни е било казано за обществения ни ред и да разгледаме следния въпрос. Кои са неизменните основи за човешкото здраве и просперитет и как да съградим система, грижеща се за цялото човечество, разбира се, вземайки на предвид, че ресурсите са изчерпаеми и същевременно осигурявайки устойчива среда за едните поколения. За да отговорим на този въпрос, първо трябва да определим човешките нужди. От векове философите изучават човешката природа в опит да открият общи човешки идеи, които споделяме. Това, разбира се, е отворен дебат с множество теории, но, що се отнася до човешките нужди, откриваме почти универсален набор от общи черти за всички живи същества. Разбира се, ако нямаме достъп до чисти храна, въздух и вода, с времето ще изчезнем. Ако сме изложени на вещества химически и токсични за телата ни, като например поглъщането на живак, ще увредим здравето си. Ако като деца страдаме от недостиг на витамини, може да се предвиди пагубен резултат за бъдещето ни здраве, като забавен растеж или проблеми с имунната система. Но с напредъка на човешките науки откриваме, че човешките нужди не спират до това основно общо прието ниво. Хората са биофизическо-социални организми, т.е. зависими възвратно от нашата среда по много дълбоки и често сложни начини. Например, ако една майка в напреднала бременност страда от крайен емоционален стрес, тя изпълва организма си с кортизол, хормон на стреса, и така нервната система на бебето може да се предвиди като повлияние по отрицателен начин до края на живота му, тъй като научно доказано зародиш научава чрез майката какъв е света. Това също се отнася за бебешките и детските години, които са повратен момент, в който организма буквално се приспособява към естеството на средата, в която ще съществува. Впечатление, което е установено, че се отразява по различни начини в живота на човек. И ако този повратен момент е изпълнен с стрес, страдание и болка, развитието на това дете най-вероятно би довело до определени поведения по-късно в живота му, в това число склонности към пристрастеност и насилие. С други думи, в контекста на човешките нужди, физическото, психическото и емоционалното здраве вече не могат да се считат за изолирани части от живота. Ние сме свързани един с друг и с средата ни истински и по много начини, и ако намерението ни като общество е да изграждаме уравновесени личности, цялото общество трябва да бъде основано да посрещне тези нужди и освен това да се адаптира в крак с напредъка на човешките познания. И така, общественото здраве е наистина върховният мерител за качеството на социалните системи. Заедно, разбира се, с интелигентното, устойчиво управление на земните ресурси, от които черпим нужните ни суровини,
както и общественото устройство, което всъщност е решаващо за здравето на отделните личности и така за здравето и прогреса на самото общество. И така, имайки основното познание, как да се изгради общество, което действително се грижи за хората и в същото време не уврежда природното равновесие, това ни отвежда до понятието ресурсно базирана икономика. Ресурсно базираната икономика е директен отговор на това природно, физично, научно съобразно и достигнато по пътя на логиката разбиране как да се задоволят човешките нужди по най-ефективния и устойчив начин, взимайки на предвид какво всъщност ни поддържа, което на практика е тази реципрочна и деликатна връзка между нас хората и биосферата. Изхождайки от този ред на мисли, виждаме, че за уредбата на обществото човешкото мнение е безпочвено. Разбира се, ако колективната ни цел е да постигнем оптимално устойчивост и икономическа ефективност. Системата, която описваме, е себе създаваща се. Себе очевидна, веднъж се схванати тези параметри. Има три основни икономически понятия, които задължително трябва да разгледаме. Ресурсно отчитане, динамично равновесие и стратегическо планиране. Първо, ресурсно отчитане. Обитаваме затворена биосфера на Земята, в която разполагаме с изчерпаеми ресурси. От този факт логично следва каква е нашата отговорност, ако искаме да позволим на природата да се поддържа и за бъдещите поколения, както и да поддържа сегашното население. Нужно е да организираме отчет. Истинско икономическо разпределение на ресурсите не би се постигнало, ако нямаме ясна представа с какво разполагаме и къде се намира. С течение на времето това би довело до изчислението на товароносимостта на Земята, което е много важна информация. Но този отчет, разбира се, е само първата крачка. Трябва също да проследим темповете на промяна и възстановяване, където е възможно. Това се нарича динамично равновесие. Най-яркият пример към това понятие днес е изсичането на горите. Дърветата растат за определено време. И ако изсичаме горите преди дърветата наново да са пораснали, както за жалост е в днешно време, се сблъскваме с проблем, тъй като това е неустойчиво. Спомнете си, паричната система, в която живеем, изисква колкото се може повече консумиране, за да поддържа работни места и икономиката от разпадане. Това, разбира се, е просто природоубийствено. Спомнете си също, че една от основните черти на икономиката да бъде икономична, т.е. планирано, ефикасна и пестелива. Може да се каже, че в днешно време живеем в антиикономика. И така стигаме до стратегическото планиране. Ефикасното посрещане на човешките нужди на планета с изчерпаеми ресурси по устойчив начин изисква стратегически оптимизиран отчет на ресурсите и пестеливост. Днес това не се извършва или ако се, то е случайно посредством произволни правични реализации. Става дума за това какво може да си позволи производителя и следователно потребителя, а не какъв е най-ефикасният стратегически начин. Да не споменаваме за продължителността на живот на определена стока и ако тя се повреди. Всички тези елементи трябва да бъдат замислени предварително, без намесата на пазара и нарочното некачествено производство с цел печалба, които възпрепятстват устойчивия дизайн. Истинската икономика има за цел ефективността. Това, което е научно доказано най-правилно, а не каква някоя си компания може да си позволи, за да бъде конкурентно способна на пазара. Стратегически отчет, разпределението и планирането са нужни, защото произлизат от доказани технически данни, които осигуряват ефективност и устойчивост. Всичко останало е чисто и просто нехайство. Ресурсно отчитане, динамично равновесие и стратегическо планиране сформират основата на ресурсно базираната икономика. Нека продължим това заключение. Основавайки се на тези елементи, достигаме до по-специфични организационни изводи. Първо, нужно е да преминем от растежна към стабилна икономика. Динамичното равновесие е несъвместимо с растежната икономика, тъй като непрестанният растеж е невъзможен на планета с изчерпаеми ресурси. Второ, трябва да преминем от съперничество към сътрудничество. Стратегическото планиране е неизпълнимо в система на конкуренцията. Впрочем, печалбата за сметка на качеството е противоположно на технологичната производителност.
Трето, нуждаем се от планирана интелигентна система. Система, която изрично се основава на разпределението на ресурсите, динамичното равновесие и стратегическото планиране. Разпиляната, хазартната, корпоративна система не е дори близко до това и липсата на ефективност, както и прахосването в нея са недопустими. Четвърто, автоматизацията замества човешкия труд на всички нива. Това също попада в графата на стратегическото планиране. Не само, че продуктите са замислени да бъдат възможно най-работопроизводителните, а и самите процеси на изработване трябва да бъдат също толкова стратегически, с цел увеличаване качеството и непрахосването. Много хора не знаят, че производството днес е противоположно на работозаетостта в повечето сфери, което значи, че е безотговорно да не автоматизираме труда с цяло изобилие. И 5. Преминава от система на собствеността към тази на достъпа и следователно премахването на самата парична размяна. Има много голяма разлика между сегашното положение и оскарицата съществува в миналото. Технологията на производство днес е толкова напреднала, че създава достъпно изобилие и системата на разпределение на ресурсите би позволила свободен достъп до продукти и услуги, без нуждата от каквато и да била валута. Вместо мисленето да ни е основано на собствеността и парите, което изисква презапасяване и защита, изграждаме система на универсален достъп, като например системата на библиотеките днес. Общество, в което аз, например, бих карал колата си само няколко часа на ден, дали е наистина смислено от практическа гледна точка аз да съхранявам тази кола неизползвана 90% от времето в месеца? И ако приложите този начин на мислене за всички стоки, се вижда, че производството може да се намали, понижавайки черпенето на ресурси и увеличавайки практичността и едновременно позволявайки по-широк достъп на продукти за населението, когато те са им нужни. Понятието би било стратегически достъп. Знам, че за много хора е доста трудно да си представят общество базирано на достъпа, а не на собствеността, имайки на предвид материализма, с който сме закърмени, който служи за основа на разточителното консумиране, което е гръбнака на пазарната система. Но практичността на това понятие, веднъж всички тези фалшиви изисквания на паричната система се премахнат, правилно приложено практичността на този подход е просто несравнима. Търсенето на стоки може да се следи динамично, премахвайки липси и презапасявания, използвайки най-напредналите технологии за автоматизиране и доставка. Облагите от тази система биха надминали 99% от това, което света знае днес, без да споменаваме спада на престъпността до поне 90%. Изводът е, че парите вече не са нужни в свят, в който има достъпно изобилие. Това заключение е само генерално обобщение на основните принципи на ресурсно базираната икономика. Тя перфектна ли е? Утопия ли е? Не е. Но би била абсолютно несравнима по-добра от сегашната система, която наранява нас, природата и дава признаци, че ще става все по-зле. Ако искате да научите повече за ресурсно базираната икономика, както и за световната организация, която работи за нейното прилагане, посетете zeitgeist.com и thevenusproject.com за повече информация. Благодаря ви за вниманието.